Здравейте! Днес искам да ви покажа как се прави класическото френско шоколадово суфле. Най-пухкавия и вълшебен сладкиш. Иска се време и търпение и успеха е гарантиран. Ето инструкциите и точните продукти в това прекрасно видео. Започвам с сипването на прясно мляко и смесването с нишесте. Млякото трябва да е студено. Едва тогава го затоплям и чакам да се сгъсти. Време е да разтопя шоколад. В случая ползвам пелети. С натурален е оригиналната рецепта, аз обаче обичам повече млечния. Заливам го с горещото мляко и нишесте и разбърквам, за да стане плътен крем. Не загрявайте повече от 50 градуса сместа. Сега е момента да сложа и какао. Обърквам всичко добре. Отделил съм 2 жълтъка от 4 яйца. Това е интересното в рецептата, жълтъците са по-малко от белтъците. Разбърквам ги с шоколада и отделно в суха купа съм сложил 4 белтъка, които разбивам на пухкав сняг. Започвам добавянето и на кристална захар и довършвам разбиването. Ето това е степента, до която разбивам белтъците. Към охладения шоколадов крем следва да ги прибавя. И тук е тънкостта. Внимателно разбърквам в една посока без да бързам. Не се ползва миксер. Целта е да не спукаме тези финни балончета белтък. И сега трябва да се намаслят формички за печене. Тънкостта е да ги поръсим с малко кристална захар, която да полепне и по дъното и по стените. Време е да разпределя сместа и да изпека суфлето. Фурната загрявам до 200 градуса и в средата слагам формичките. От горещия въздух веднага започва ето този вълшебен момент. Набъбването, така че суфлето да стане пухкаво. След около 15 минути суфлето е готово. Изваждам и веднага поръсвам с пудра захар. Ето, че вече знаете как се прави шоколадово суфле. И още нещо, което може би пропуснах. Преди да го извадите от фурната, изчакайте 5 минути на леко отворена вратичка, за да спадне постепенно температурата. Така, то по-дълго ще се задържи. Слага се на масата и се хапва докато е топло, поръсено с пудра захар. Всичко добро, до нови срещи!